Казвам се Валентин Георгиев и съм изпълнителен директор на Американската търговска камара в България. В следващите 30 минути с няколко колеги-медиатори от различни центрове за медиация в страната ще ви демонстрираме как и най-трудните спорове, възникнали между страни, могат да бъдат разрешени чрез способа на медиацията. Доброволна и поверителна процедура за извънсъдебно разрешаване на спорове, която се направлява от трета неутрална страна. Кои са предимствата на медиацията? Медиацията е бърза, гъвкава и сравнително евтина процедура с висок процент на успех. При медиацията и двете страни контролират резултата и достигат сами до взаимно приемливо решение. И двете страни печелят, което позволява да се запазят съществуващите отношения между тях и да се развият дори и по-добре за в бъдеще. Всичко това прави медиацията желан способ за разрешаване на търговските спорове. Медиацията, която ще видим, е свързана с спор относно изпълнението на задълженията по договор за строителство. Хотелска верига възлага на строителна фирма изграждането на хотел в курорта Слънце и море. Изпълнението на задълженията на строителя включват изграждането на сградата, доставката и монтажа на оборудването и обзавеждането на хотела. И двете страни работят за първи път заедно. Като цяло, възложителят е доволен от изпълнението, но при приемането на строителните работи установява редица несъответствия и желае тяхното отстраняване. Двете страни спорят повече от 2 седмици, но не постигат спогодба. Напрежението расте. След 1 месец изтича срокът за приемането на обекта. Притиснати от времето, двете страни решават да прибягнат към медиация. И така ще видите най-важните моменти за разрешаването на този спор, как действа медиаторът и какво може да очаквате от процедурата медиация. Добър ден на всички, добре дошли. Казвам се Красимир Добрев и съм медиаторът, с когото избрахте да работите днес. Преди да започнем работа, бих искал да се представим. Вие сте? Богдана Милева, адвокат на Ходстрой ООД. Приятно ми е, името ми е Койчо Колев и съм управител на Ходстрой ООД. Ана Билкова, изпълнителен директор съм на Милтън ЕАД. Аз съм адвокат Богомил Томов, юридически съветник на Милтън ЕАД. Преди да пристъпим към работа, бих искал да ви запозная накратко с процедурата по медиация. Медиацията е доброволна извънсъдебна форма на решаване на спорове, в която трето неутрално лице, в случая медиатора, подпомага страните да стигнат до взаимоприемливо споразумение по спорните въпроси. Медиацията е абсолютно доброволна процедура. Вие може да я прекъснете във всеки един момент, когато решите. По време на медиацията може да използвате консултанти, адвокати. Това, на което бих искал да наблегна, е, че аз не съм съдия. И в този смисъл не трябва да очаквате от мен да реша въпроса. Не съм и адвокат и не може да очаквате от мен да ви давам правни становища. Целта на медиацията е да се постигне споразумение. Като медиатор аз трябва да бъда абсолютно неутрален и ви гарантирам тази своя неутралност. Ако у вас възникне съмнение за моята неутралност, вие може да поискате прекъсване на медиацията и да поискате нов медиатор. С няколко бележки само ще се спра на процедурата по медиация. Тя ще протече в общи и отделни срещи. По време на тези срещи вие може да се водите бележки, аз също ще си водя бележки. Те ще бъдат унищожени на края на медиацията. Ако имате някакви въпроси по самата медиация, може сега да ги поставите по процедурата. Да, съгласна. И ние. Да, съгласни сме. Вие сте се запознали с споразумението за медиация, което трябва да подпишем преди да започнем. Ще ви помоля да го подпишете. Ето, заповядайте, адвокат Милева. Докато медиаторът обяснява естеството на процедурата, той се договаря с страните и за реда на изказванията. След встъпителните си думи, медиаторът оставя страните да говорят. Както стана ясно от въведението, спорещите имат право да участват заедно със своите адвокати. Но за медиатора е важно да насърчи самите страни да опишат проблема, тъй като процедурата се отнася колкото до разрешаването на правни проблеми, толкова и до регулирането на скритите взаимоотношения и откриването на бизнес интересите, които са ключов фактор за намиране на конструктивни решения. Госпожо Милева, бихте ли ни споделили какво ви доведе днес тук, какви проблеми искате да коментираме и какво очаквате от медиацията? Благодаря ви, господин Добрев. Както ви е известно вече от предварително предоставените материали, Ходстрой ООД е изпълнител по договор за строеж на хотелска сграда в курортния комплекс Слънце и море.
Договорът беше сключен на 1 септември 2003 година и съгласно него трябваше обектът да бъде напълно приключен на 1 април тази година. Трябва да споделя, че ние сме силно притеснени, тъй като в последните 2 седмици представителите на Милтън се опитват да блокират нашата работа. И аз не знам как бихме могли да приключим в срок. Още в началото искам да подчертая, че моят клиент е изключителен професионалист. Това не е първият хотел, който той изгражда в този комплекс и въпреки многобройните промени, които се налагат по вина на възложителя, изпълнителят провежда всички дейности в предварително уговорения график. За какво става въпрос? На първо място бяхме помолени настоятелно от възложителя да сменим мокета на 2 от етажите в хотела. Тъй като според представителите на Милтън цветът не бил в изисквания по договор цвят праскова, според тях това било цвят кайсия. Значи, на мен не ми е ясно кой определя тези цветове, но цвета нямаше никаква разлика от изискваното по договора, а на всичкото отгоре ние нямахме и мостра, с която да работим, така че просто не виждам какви са претенциите, които те биха могли да имат тук. Както и да е, желайки да изпълним техните разпореждания, обаче ние се съгласихме, подменихме го, това ни струваше 22 000 лева и ние държим възложителя да покрие тая сума, тъй като нямаха право да искат от нас тази промяна. Вторият проблем е свързан с кухненското оборудване. Трябваше да бъде монтирано оборудване на Xenox, но тъй като се оказа, че то няма да бъде налично в необходимия технологичен срок, наложи се изпълнителят изцяло в интерес на възложителя да подмени оборудването с Modus, марка, която е с много добри характеристики, също толкова добри като Xenox и е с 10 000 лева по-евтино. Разбира се, те решиха, че в последния момент, преди пускане на обекта, би трябвало да проявят някой друг каприз. Това е На кое смехотворно. казвате Вие не си каприз? изпълнявате Имате договорите договор, задължения. което е във а вашия очаквате интерес. от нас Знаете да ви как покрием да разходите. изпълните договор. Ще ви помоля да не се прекъсваме. За мен е трудно да слушам, когато и двете страни говорят. Ако не сте съгласни с нещо, моля, водете си бележки. После ще се върнем на тях и ще ги обсъдим. Но нека да не се прекъсваме. Госпожо Милева, продължете, моля ви. Благодаря ви, господин Добрев. Аз вече успях да изложа основните факти по случая, но накратко бих желала да обобщя какви са нашите искания. На първо място, ние смятаме, че подмяната на мокета не беше наложителна. Ние искаме да ни бъдат покрити 22 000 лева, които бяха необходими за подмяната на мокета. На второ място, що се отнася до оборудването, ние твърдим, че поставеното от нас оборудване отговаря на абсолютно всички технически изисквания. Разбира се, ако те не желаят да проявят разум, ние сме готови да подменим това оборудване, но това ще им струва допълнителни 4 месеца работа и 75 000 лева. Ако правилно съм ви разбрал, вие настоявате Милтън да поемат разходите за подмяна на мокета. Що се отнася до оборудването, съгласни сте, че договорът изисква Xenox, но сте убедени в качествата на Modus. Да. Ако се наложи подмяна, искате още 4 месеца и допълнително 75 000 лева. Така ли? Да, точно така. Само ако ми позволите да вметна, Да. искам да бъде ясно, че спестяването от 10 000 лева, което направихме, остава за възложителя. Благодаря ви, госпожо Милева. Господин Томов, нека да чуем и вашата позиция. Претенциите, които чухте тук що изложени от представителите на Хотстрой, са абсолютно необосновани. По първият проблем, за мокета. В договора изрично е записано, че цветът на мокета трябва да бъде праскова. Там не е упоменато, че той трябва да бъде кайсия. Политиката на Милтън в тази насока по отношение на цветовата гама е във всички хотели тя да бъде еднаква, независимо от интериора. Това е така, защото цветът е част от идентичността на нашата верига, позната в целия свят. По отношение на втория проблем с оборудването, Хотстрой току-що признаха, че сами са нарушили договора. Ако имало проблем с доставката и подмяната на оборудването, те трябваше да ни уведомят надлежно, за да може ние да вземем участие в решаването на този проблем и да го съобразиме с защитата на нашите интереси. Ние смятаме, че те са имали други мотиви за тази подмяна.
Всъщност, на практика, вие ставате свидетел на един опит от тяхна страна да ни извият ръцете и да ни принудят да приемем тази промяна без последствия. Ние в никакъв случай не можем да оставим подмяната без последствия, защото това означава да дадем лош пример на другите контрахенти. В заключение, искам да заявя, че ние няма да покрием разходите за мокетите, държим оборудването да бъде подменено в рамките на един месец и то да бъде изцяло за тяхна сметка. Разбирам, че вие не сте съгласни да поемете разходи за подмяна на мокета. Че не сме съгласни. Имаме подписан договор, ние искаме договора да се изпълни точно. Има ли нещо друго, което бихте желали да добавите? Като качество на тяхната работа беше задоволителна. Задоволителна ли? В общи линии. Госпожо Билкова, при цялото уважение, което имам към вас, аз не мога да разбера вашето поведение. Известно ви е, че работата ни е безупречна. До този момент вие поискахте над 10 промени, които ние ги изпълнихме изцяло. Значи, вие можете да излизате извън рамките на договора, да искате допълнително фитнес зала да се направи. Подчертавам, че това е изцяло във ваш интерес. А когато ние правим една промяна, тя изведнъж става проблем в нашите отношения. Как няма да е проблем, господин Колев, тази промяна? Искам да ви обясня, че проблема в нашите отношения се корени във вашето поведение. За цялото изпълнение на договора, вие не намерихте за необходимо да ни уведомявате какво правите по неговото изпълнение. Така не може да се работи. Ако бяхте дигнали един път телефона да ме уведомите какво правите на своя глава, или пък да покажете уважение към мен като партньор в договора, да съгласувате нещата, които вършите, нямаше да сме тук. Защо ми говорите сега за наши модификации и втора фитнес зала? Какво искате сега да ми внушите, че едва ли не вие сте жертва на някакви наши капризи? Няма нищо подобно. Всички тези промени, за които вие сега ми говорите, са ви заплатени и то са ви заплатени много добре. Вие това не може да го оспорите. Тази втора фитнес зала, аз ви попитах дали бихте могли да я изградите. Вие ми отговорихте да, изградихте, платихме ви. Не мога да кажа, че вие сте имали някакво изключително качество на работа. А що се отнася до това, че срока сте искали да спазите, 4 месеца срок, извинявайте, туристическия сезон ще свърши, господин Колев, ако се движим с вашия срок. Господин Добрев, не смятам, че с този разговор ние постигаме нещо положително. Аз няма да позволя репутацията на Ходстрой да бъде накърнявана. Желаеме в срок да приключиме договора, тъй като имаме да изпълняваме и други обекти. Обективно обаче държа да заявя, че е невъзможно кухненското оборудване да бъде подменено за по-малко от 4 месеца. И ако господата от Милтън продължават да настояват, аз няма да приключа договора в срок единствено само за наша сметка, а ще претендирам разходите да бъдат заплатени от Милтън. Благодаря ви, господин Колев. Мисля, че при това положение е време да проведем отделни срещи. Но преди това, ако ми позволите, едно обобщение да направя. Всички страни са съгласни за това, че договорът трябва да бъде приключен в срок. Така ли? Да. Като цяло, Милтън са доволни от качеството. Спорът касае довършителните работи. Ходстрой имат претенция за 22 000 лева за подмяна на мокета. Убедени са в качеството на кухненското оборудване Модус, но ако се наложи да се подмени това оборудване, ще трябва да се доплатят още 75 000 лева и да се даде един 4-месечен срок. Милтън от своя страна не приемат тази претенция, като смятат, че оборудването трябва да бъде съгласно договора и разходите за мокета трябва да бъдат за сметка на Ходстрой. Правилно ли съм разбрал всичко, което току-що изложих? Така ли е? Да. Мисля, че е време да проведем отделни срещи. Господин Колев, както вече поясних, това е поверителна среща. Има ли нещо, което бихте желали да споделите сега и което не споделихте по време на общата ни среща? Много ми е неприятно, че от Милтън се опитват да ви убедят в недостатъчното качество на нашата работа. Имаме спор относно цвета на мокета. Налице е и проблем с кухненското оборудване. Но това в никакъв случай не касае качеството на нашата работа.
Считам, че в случая Милтън се опитват да демонстрират сила, тъй като ние достатъчно дълго време им правихме отстъпки. Господин Колев, Милтън няма нужда да ме убеждават в абсолютно нищо, защото моята преценка няма да помогне на ситуацията. От това, което чух, разбирам, че вие сте много притеснени от тяхните нападки върху качеството на вашата работа. Така ли? Да, така е. Работата ни е отлична. Обвиняват ни, че не сме ги уведомили относно подмяната на мокета и кухненското оборудване. Но ние нямаше откъде да знаеме каква е фирмената политика на фирмата Милтън по отношение марката на кухненското оборудване и цвета на мокета. Добре, ако ми позволите, нека се прехвърлим на една друга тема. Когато госпожа Билкова от Милтън говореше за проблемите в комуникацията, вие сякаш кимахте одобрително с глава. Може ли да кажете нещо повече в тази насока? Как да ви кажа, наистина аз не контактувах достатъчно с Милтън, тъй като трябваше да изпълнявам още няколко обекта. Признавам си, че спорът би могъл да бъде избегнат, ако ние бяхме уведомили Милтън относно подмяната на кухненското оборудване. Но за нас при изпълнението на договора бяха важни качеството и срок, в който можеше да бъде доставено и монтирано това оборудване. А както вече аз подчертах, не беше възможно да доставиме оборудването Xenox в сроковете по договора. Нещо повече, оборудването Modus, държа да подчертая пред вас, че е със същите качествени показатели, но с 10 000 лева по-евтино. Ако ми позволите един въпрос, вие използвате ли подизпълнители във вашата работа? Определено да. На големите обекти, на които работиме, ние няма как да не използваме. А когато те се отклоняват от това, което е тяхно договорно задължение, как реагирате? Да, разбирам вашият въпрос. Може би и аз бих задал по същият начин към моите подизпълнители въпроса: добре, защо е направена една подмяна и вместо един уреди са монтирани други. Но все пак аз държа да подчертая, че Modus наистина е едно добро решение. Господин Добрев, бих искала да ви предоставя всички технически документи, които доказват качеството на избраното от нас оборудване. Ако желаете, бихте могли да ги предоставите на отсрещната страна. Що се отнася за нашето искане по отношение на 22 000 лева за мокета, ние не държим чак толкова на тази сума, тя е нищожно малка. Бихме могли да покрием и цялата сума, но не искаме да изглеждаме така, сякаш сме слабата страна. В крайна сметка правихме достатъчно отстъпки. Може би би било разумно да поделим разходите на половина, но бихме предпочели вие да направите това предложение вместо нас. Ако правилно ви разбирам, вие твърдите, че е имало проблеми в комуникацията, но сте убедени в качествата на Modus. Бих ви попитал, какви са вашите бизнес интереси в бъдеще с представителите на Милтън? Имате ли такива бизнес интереси? Определено мога да заявя, че Милтън е един сериозен клиент и ние бихме желали да продължим взаимоотношенията си с тях. Ние имаме доста добра репутация в нашият бранш, но през последно време имаме известни затруднения по отношение на нашите клиенти. През последната половин година ние загубихме няколко от редовните ни клиенти. Едни от тях прекратиха дейността, други доста намалиха своята инвестиционна дейност. Разбирам.
Вие искате да установите трайни отношения с Милтън, тъй като се надявате в бъдеще те да бъдат ваши партньори. Бихте желали те да признаят качеството на вашата работа, а по отношение на замяната на мокета сте готови да поделите разходите на половина. Предоставихте техническа документация относно оборудването и смятате, че то съответства на спецификациите, които имате съгласно договора. Какво от това, което чухме, сега е конфиденциално, поверително и не би трябвало да споделям с представителите на Милтън? С изключение на проблемите, които имаме с нашите клиенти, всичко останало можете да споделите с другата страна. Причината е, че не желаем Милтън да се възползват от някаква евентуална наша временна нестабилност на пазара. Да, благодаря ви. Мога да ви уверя в това. Отделната среща е важна техника. Това дава възможност на медиатора да успокои и контролира емоциите и гнева и да помогне на страните да погледнат нещата от друга гледна точка. Както видяхме, медиаторът не се стреми да внуши на страните кой е прав и кой не е, а по-скоро задава проучващи въпроси, за да изясни информацията, която може би не е разбрана напълно от всяка една от страните. Това помага на медиатора да разкрие по-дълбоките интереси и проблеми на страните. Медиаторът трябва да вникне отвъд позицията на страните и да разбере не само какво е важно за тях, но и защо е важно. Така той може да им помогне да помислят за възможности, които да удовлетворят нуждите им. Също така видяхме медиатора да задава въпроси, които карат страните да разгледат ситуацията от гледна точка на техните опоненти. Отделната среща е полезен инструмент, който помага на медиаторите да открият възможности за промяна. Госпожо Билкова, има ли нещо, върху което искате да се спрем по-обстойно на тази наша среща? Разбира се, господин Добрев. Искам да съм откровенна с вас. Избрахме Хотстрой за наш изпълнител, защото наистина имаха отлична репутация. И трябва да си признае, че строителството им беше добро като качество, напълно ни удовлетворява. Но оттам нататък цялото им отношение към нас за мен беше повече от неуважително. Разберете, че по време на изпълнението на договора, през цялото време те не намираха за необходимо да поддържат каквато и да е комуникация с нас. Не са ни търсили, не са съгласували техни решения по изпълнение на договора и ето, че резултатите не закъсняха от тази липса на комуникация. От това, което чувам, прави извода, че вие се чувствате много разстроени поради това, че не са ви уведомявали. Ама разбира се, че се чувстваме разстроени. Аз се чувствам обидена, защото в края на краищата ние сме възложител, те са изпълнител. Когато един изпълнител е натоварен с определени задължения по договор и той ги променя своеволно, нормално е да потърси какво е мнението на възложителя. Това е една елементарна търговска етика. Как няма да се чувствам обидена? И виждате сега в началото на новия туристически сезон, ние имаме променени параметри по изпълнение на договора, променение цвета на мокета, а за нас този цвят наистина е много важен. Това не е издребняване от наша страна. Това е част от фирмената идентичност на нашата верига. Тоест, Хотстрой е трябвало да ви уведомяват винаги, когато излизат извън параметрите на договора. Така ли? Разбира се, това е нормално. Отделно от това, те подмениха кухненското оборудване. Сега Модус може да е добро кухненско оборудване, но аз не знае нищо за него. Господин Томов. Точно така. В договора има специална клауза, по силата на която те не могат да извършват никакви промени без нашето изрично съгласие. Не случайно аз в началото на съвместната ни среща определих претенциите на Хотстрой като абсурдни. И това съвсем не беше преувеличено. Ако те заявят техните претенции в съда, смея да твърдя, че с лекота биха ги отхвърлили. Напротив, ако ние обосновем насрещни искове, ние с лекота ще ги защитим и докажем в съда. Господин Томов, вие повдигате един много интересен въпрос. Кажете ми като адвокат, може ли да гарантирате на Милтън, че една съдебна претенция би издържала и би била успешна за тях в съда? Колко време ще отнеме това? Какви средства ще струва? По отношение на оборудването, мисля, че няма да имаме никакви проблеми в съда. За мокета може и да се поспори, тъй като Хотстрой също имат своите силни позиции. Делото при така сложилите се отношения с Хотстрой ще премине през 3 инстанции, така че по 1 година на инстанция при
развитието на съдебната система в България, мисля, че минимум за 3 години ние ще успеем да минем през всичките съдебни фази. По отношение на парите, обаче аз не мога да поема никаква гаранция, тъй като не се знае във времето кога ние ще може да ги съберем. Благодаря ви. Госпожо Билкова, какво е вашето виждане за един евентуален съдебен процес? Може ли за момент? Господин Добрев, откровенна съм отново с вас и искам да ви заявя, че ние не желаем съдебни процеси. Ние нямаме никакъв интерес от един 3-годишен, както моят адвокат потвърди, съдебен процес и една неизвестност дали изобщо ще си получим парите. За нас е важно договорът да се изпълни в срок, защото, отново ви казах, след един месец туристическия сезон се открива и за нас е много важно, това е първият ни хотел на Черноморието, да стартираме в този сезон с новия хотел. Кажете ми, какви бихте желали да бъдат вашите отношения с изпълнителя? Като цяло бихме искали те да не са толкова арогантни, когато ние споделяме с тях нашите проблеми. И на второ място бихме желали да има по-голяма демонстрация от тяхна страна на едно желание за съвместно обсъждане на проблемите и решаване на тях без никакви излишни емоции, каквито те демонстрираха днес пред вас. Госпожо Билкова, представителите на Ходстрой споделиха, че съществуват проблеми в комуникацията помежду ви, но споделиха, че техническото оборудване, такова каквото са ви инсталирали на вас, съответства на техническата спецификация. Те представиха тази техническа спецификация. Аз бих искал вие да се уверите дали е същата, която са представили и на вас. Същата, да. Чудесно. Аз бих ви попитал, какво би станало, ако вашите експерти, които работят по техническата спецификация, установят, че оборудването, доставено от Ходстрой, съответства на това, което вие изисквате? Господин Добрев, в цялата верига от наши хотели оборудването ни е производство на ксенокс. И ние държим на това оборудване. Най-малкото на нас ни е известно качеството на производството на ксенокс, заложили сме на него и не сме имали никакви разочарования в това отношение. Сега изведнъж се налага аз да приема едно оборудване, за което нямам кой знае каква информация. Наистина, ако нашите експерти ми дадат като един краен резултат на техния анализ, че оборудването на Модус е толкова добро, колкото ксенокс, бих се съгласила да го приема. Защото, пак ви казвам, за нас е много важно да спазим срока. Но, което на първо време ми е казано от моите експерти, е, че гаранционният срок на оборудването на Модус е 1 година. Гаранционният срок на оборудването на Ксенокс е 3 години. Сега аз не бих искала да рискувам, защото това е важен момент от техническите параметри на едно оборудване, и да приема така на добра воля само този риск. И мисля, че срещу това аз да приема този риск на новото оборудване, непознато за мен, би трябвало изпълнителя ми да поеме едно гаранционно обслужване, което мен ме задоволява до 3 години. Това е според мен справедливото и нормалното. Добре. Това е моето мнение. Разрешавате ли да споделя това ваше искане с представителите на Ходстрой? Благодаря ви. Какви са вашите виждания за някакви бъдещи отношения с Ходстрой? Ще използвате ли техните услуги за в бъдеще? Аз ви казах в началото още на срещата ни, че ние сме доволни от качеството на строителството на Ходстрой. Не искам да бъда така неточна или некоректна за тяхното качество на работа, но и за нас е интересен този партньор. Ние бихме желали и за в бъдеще да работим. Но видяхте, че имате някакви проблеми с Чудесно. тях. Остана да обсъдим само въпроса с мокета. Имате ли някакво становище? Господин Добрев, за мокета няма да издребняваме. На фона на цялата инвестиция, която сме направили с този хотел, стойността на един мокет просто за нас е без значение. Какво бихте казали, ако успее да получа съгласието на изпълнителя за евентуално споделяне на разходите? Смятаме, че ще е справедливо да поемем част от разходите, да речем половината от тях. Предлагате половината от разходите за подмяна на мокета да бъдат поети от вас. Смятаме, че е добре това. Готови сме да поделим наполовина разходите. Да, благодаря ви.
Медиаторът трябва да може да играе много роли, за да може да превърне една конфронтация в продуктивна среща за разрешаване на спора. Най-често срещаните роли са катализатор, учител, резонатор, преводач, свързваща страна, дипломат и оптимист. В този конкретен спор медиаторът продължава да провежда отделни срещи с страните и успява да им помогне да договорят удължаване на гаранционното обслужване. След като е постигнато съгласие по този въпрос, медиаторът събира двете страни на една заключителна сесия и прави преглед на постигнатото. Господа, мисля, че постигнахме значителен напредък в нашата съвместна работа. За мен стана ясно, че независимо от някои текущи проблеми, които имате, вие желаете да запазите отношенията си и да продължите работа, което е една добра основа за сключване на споразумение. Ако ми позволите да обобщя, вие се разбрахте да се уведомявате своевременно, чрез факс и всяка седмица да правите срещи относно изпълнението на проекта. Така ли е? Да. По отношение на кухненското оборудване, вашите експерти установиха ли, че оборудването съответства на това, което първоначално бе заложено в договора, госпожо Билкова? Да, нашите експерти приключиха работата си. Благодаря И анализът, който ми дадаха, ме задоволява напълно. Благодаря ви. Господин Колев, вие се съгласихте да увеличите гаранционния срок на оборудването Модус с 1 година. Общо 2 години гаранция. И тъй като в хода на разговора се появи идея разходите по подмяна на мокета да бъдат поделени между двете фирми по-равно, това така ли е и все още така ли е? Да, ние държим на тази. И ние. Да, съгласна сме. Аз мисля, че ние в голяма степен сме постигнали съгласие по основните спорни въпроси. Благодаря ви за усилията. Сега бих искал да помоля адвокатите да подготвят споразумение по тези въпроси, по които ние успяхме да достигнем до някакви общи позиции, след което да се запознаете и да се подпишем. Още веднъж ви благодаря за усилията и за добрата работа, която свършихме всички. Освен техниките, които вече споменахме, видяхме, че медиаторът използва и други инструменти, помагащи на страните да разрешат спора. Едни от тях са представяне на страните по време на уводната сесия и въвеждане на подходящ тон. Добър ден на всички, добре дошли. Казвам се Красимир Добрев и съм медиаторът, с когото избрахте да работите днес. На кое казвате вие не си каприз? изпълнявате Имате договорните договор, задължения, което е във а вашия след като адвокат, от нас знаете да как покрием да разходите. договор. Ще ви помоля да не се прекъсваме. За мен е трудно да слушам, когато и двете страни говорят. Ако не сте съгласни с нещо, моля, водете си бележки. После ще се върнем на тях и ще ги обсъдим, но нека да не се прекъсваме. Въведението е една от най-важните стъпки в медиацията, защото във въведението се задава тона на разговор, създава се атмосферата, трябва да се демонстрира уважение към страните и процеса. Въведението дава параметрите, определя параметрите на работата и най-вече във въведението се определя самата атмосфера, в която ще се работи. Обобщаване. Ако ми позволите да обобщя, вие се разбрахте да се уведомявате своевременно, чрез факс и всяка седмица да правите срещи относно изпълнението на проекта. Така ли е? Да. Обобщенията са често използвана техника. Те дават възможност медиаторът да се убеди, че страните са разбрали какви са проблемите в спора и да се отдели спорното от безспорното. Добре е в края на медиацията да се обобщи по кои въпроси страните са се споразумяли и по кои не са могли да достигнат до споразумение. Отделни срещи. Мисля, че е време да проведеме отделни срещи. Благодаря ви.
Отделните срещи дават възможност страните да се предразположат в една спокойна атмосфера, да изложат своите бизнес и търговски интереси. Отделните срещи са особено важни при търговската медиация. Те позволяват на медиатора да разбере какви са бизнес интересите на страните. Там се дава възможност да се определят опциите и алтернативите за решаване на всеки един спор. Емпатия и сверка с действителността. Вие използвате ли подизпълнители във вашата работа? Определено да. А когато те се отклоняват от това, което е тяхно договорно задължение, как реагирате? Може би и аз бих задал по същия начин към моите подизпълнители въпроса: добре, защо е направена една подмяна и вместо един уреди са монтирани други? Кажете ми като адвокат, може ли да гарантирате на Милтън, че една съдебна претенция би издържала и би била успешна за тях в съда? Колко време ще отнеме това? Какви средства ще струва? Смяна на ролите се използва тогава, когато медиаторът прецени, че е необходимо страните да погледнат въпросите от една друга зрителна точка, от един друг ъгъл, а сверката с действителността дава възможност да се изследват деликатни области от страна на медиатора в отношенията между страните, без това да води до някакво отношение на пристрастие от него. Предложения на медиатора. Може би би било разумно да поделим разходите наполовина, но бихме предпочели вие да направите това предложение вместо нас. Какво бихте казали, ако успее да получи съгласието на изпълнителя за евентуално споделяне на разходите? Винаги медиатора трябва да се опитва да насочва страните сами да стигат до конкретните идеи за решаване на спора. Тогава, когато обаче, и то особено при търговската медиация, и двете страни поискат от медиатора да изкаже своето мнение, ако той е компетентен, може да го направи, но с тази уговорка, че това не е препоръчително. Медиацията е много ефективен способ, чрез който търговците могат да разрешават споровете си. При нея печелят всички. Надяваме се, че този филм ви е показал потенциалните възможности на медиацията за постигане на по-добър краен резултат.